своите фондове. За организатори на изложбата тази година са Националният исторически музей, регионалните исторически музеи в Велико Търново, Видин. Уважаеми доцент Чубанов, заместник мен на Столична община, уважаеми господин Кривалски, председател на Българска академия на науките, ваше превъзходителство. Похвалим, ние имаме какво да покажем като резултат от нашия труд. 2019 година не беше лека за никой от нас. Това, което ЦИК има задължението да внася в обществото спокойствие, добронамереност и толерантност, а не да се заиграва. Скъпи колеги, наистина е традиция на 14 февруари всички да се събираме тук и да почитаме вашия професионален празник. Идвайки насам си мислих за пореден път, защо сте избрали точно тази дата. Историческа зала, и визовето ще става по терасата и на Подарския.